Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направим подскачащо топче от гумени ластици. За целта ще ви трябва една салфетка и, разбира се, вашия основен цвят ластици може да бъде такъв шарен, розово и жълто. И така, нека да започваме. Първо взимате салфетката и я отваряте така и късате на половина. Ето. Тази половина я мачкате на топче. За да се получи нещо такова, не е нужно да прилича точно на топче. То ще се оформи, когато сложим ластиците. Трябва да прилича на нещо такова. Аз сега ще го дооформя малко. Така. Взимате един ластик и го слагате ето по този начин на салфетката. Обаче хващаме тук отдолу, обръщаме на осмица и качваме отгоре. Така. Трябва да изглежда ето така. След това взимам още един ластик, може да е друг цвят, може да бъде същия. И го слагаме по диагонал. Този път пак обръщаме на осмица и слагаме. Така. И по принцип продължаваме така през цялото време. Вече не се обръщат носмици, но аз ще ги обръщам, защото искам да ми е по-стигнато топчето и вие, ако искате, ги обръщайте. Това няма абсолютно никакво значение. Стига, всичко е по ваше желание. Ако не искате, не дейте. Ако искате, го направете. Това няма абсолютно никакво значение. Искам само да кажа, че в миналия клип се научихме да правим ето такава гридна с маниста. И може би утре ще пусна клипче как се прави снежинка. Тя повече прилича на цветенце. И може да се направите и с други цветове и да се направите и на цвете, защото аз по принцип ги качвам веднага клипчетата и знам, че то не е зима сега почти. Нещо между зима и пролет, но все пак реших да ви го покажа, защото може да ви помогне за нещо. Да. И както казах, може да си го използвате и за цвете. Или просто за фигурка. Според мен няма значение кой сезон сме, за да си направите фигурка. Ще чакайте, че този ластик само не ще да се сложи. Така. И продължавате така, докато свършите, но може да оставите, разбира се, някъде бели места, за да е по-интересно топчето, или ако не искате, не дейте. Цялото го обвиете с ластици, ако искате. И надали трябва вече да ви обяснявам. И просто цялото се обвива с ластици, като ги правите на осмица или просто ги слагате. Моето все пак ще се получи от два цвята, защото ластиците ми са просто такива и би трябвало да изглежда, че така, но аз вече почвам да ги слагам без да са на осмица, защото вече като ги слагам на осмица, те се измъкват. Така. Просто ги слагам където ми падне, по-точно където има бели места. Тук, както виждате, има бяло място, което е по-изпъкнало. Можете с помощта на кукичката да го натиснете малко, за да седи навътре. Ето тук. Тискате ги малко, за да седят навътре, да не ви пречат, защото те надали ще се затиснат от ластиците. По-добре ги натиснете с куката, за да сте сигурни, че няма да ви развалят топчето. Така, продължаваме следващия ластик. Правете ги някакси така, че да се застъпват, да може единия да държи другия. Сега сложих така. Сега ще сложа тук ластик отгоре, за да може да го застъпи. Сега
Пак ще сложа така ластик, за да може пък да го застъпи този. И мисля, че вече вие схванахте. Не знам, може и да не сте, но мисля, че той е разбираемо. Ето той сега подскача, но аз ще си го доловя, защото вижте колко бели места имам. Тук, понеже по-така, ще си го помоля като сложа ластика на осмица. Тук отново ще натисна. Защото тези бели места ми пречат. Така. Слагаме един ластик някъде. И продължаваме просто така, докато вече не решим, че са ни готови, нали? Как да го кажа, че ни е готово топчето. Аз слагам там, където има бели места. Вие, ако искате, ги слагайте, както ви казах, едното да застъпва другото. Но аз ги слагам така, за да може, нали, да попълня белите места. Други ден сигурно ще пусна клипче как се плете на стан Monster Tail. Тоест на ето такъв мини стан, още наречен. Но може би в други ден, даже не съм сигурна. Не знам какво ще оплетем, но почти съм сигурна, че ще бъде на стан Monster Tail. Ако вие нямате, разбира се, ще ви покажа как да го направите и на голям стан. Защото е по същия начин, стига да оцелите самите ръбчета. Ще ви го покажа кои са. На мен не остават само още съвсем малко ластичета. Така, вече след като мислите, че сте готови, сложете един ластик. Изчекайте малко. Вземете един ластик и го сложете така, като обръч. И вашето топче е готово. Смисълът моето още има малко бели места, но то е много твърдо всъщност. И става за игра. Особено ако си имате котка, много добре става. То се подскача. Сега ще ви покажа. Извинете. Ето. Не е кой знае колко, но подскача все пак. Това беше всичко от мен. Чао!